Добре дошли в канала Ислям в България. Ако ви харесва видеото, моля да се абонирате и да натиснете лайк бутона. Благодаря. Знаете ли, понякога, докато четете Корана, напълно погълнати от думите, изведнъж нещо ви спира. И то не е някой сложен стих или, да кажем, теологичен казус. Не, просто една дума. Думата «ние». Аллах казва: «Ние създадохме, ние ни спослахме, ние отсъдихме». И точно в този момент тишината се пропуква от един въпрос. Въпрос, който сигурно отеква в съзнанието на мнозина. Защо? Защо Всевишният, който е абсолютно един, говори в множествено число? И вижте, този въпрос не е от вчера. Озадачавал е читатели от векове. Понякога да, използван е от критици, но нека бъдем честни. Смущавал е тихо малком дори и най-искрените вярващи. Обаче, истината е, че отговорът е не просто елегантен. Той всъщност разкрива едно от най-красивите измерения на божествената реч. И знаете ли кое е най-хубавото? Той не отслабва вярата, а напротив, задълбочава я. Не създава съмнение, а го превръща в благоговение. Така че, хайде нека се потопим заедно в това и да видим защо Коранът може би никога повече няма да звучи по същия начин за нас. Добре, но преди да стигнем до самия отговор, трябва да си постелям. Да започнем от основата. От абсолютния фундамент на ислама. Защото без него, честно казано, всичко останало просто се разпада. И това е концепцията, която Коранът защитава може би най-ревностно от всички. И това, което виждаме тук, това не е просто стих. Не, това е декларация. Декларация, която прорязва всяко съмнение. Вижте, Коранът не просто намеква за единството на Аллах. Той го провъзгласява с такава абсолютна сила и яснота, че е неоспоримо. Тази истина е окончателна. Не подлежи на преговори, не подлежи на някакви метафорични тълкувания. Аллах е един. Точка. От тук започваме. Това е нашата отправна точка. А това, което ще кажа сега, е изключително важно. Замислете се. Хората, които са чули тези думи за първи път, сподвижниците на пророка, мир нему, те са били абсолютни майстори на арабският език. Познавали са всеки негов нюанс. И ако е имало дори най-малката, мъничка възможност за двусмислие, за намек за множественост в божествената същност, нали се сещате, те биха били първите, които да попитат. Обаче какво откриваме? Нито един такъв случай. За тях всичко е било кристално ясно. Така че, виждате ли, въпросът всъщност не е дали Аллах е един. Въпросът е защо единственият Бог избира да говори точно по този начин. Добре, а сега хайде да отключим вратата към разбирането. Защото ключът, оказва се, не се крие в някаква сложна теология на числата. Не, той е в красотата и силата на самия език. Оказва се, че в арабски език, а всъщност и в много други езици по света, множествената форма не винаги означава просто бройка. Понякога тя е нещо много повече. Тя може да бъде инструмент за изразяване на мощ, на върховенство, на величие. Това е излесно с латинското си име pluralis majestatis или по-просто казано множествено число за величие. И когато Аллах казва «ние», той не говори за своята същност, той говори за мащаба на своята власт. И всъщност, сигурно сме го срещали, без дори да се замислим. Спомнете си за историята, а и до ден днешен в някои монархии, нали? Един единствен крал или кралица говори от името на трона си и казва «ние решихме». Това е така нареченото кралско «ние». На никого не му минава през ума, че на трона седят няколко души, нали? Всички разбират веднага, че това е езика на суверенитета, на институцията, на цялата власт, която стои за този един единствен човек. А сега нека вземем този принцип и го приложим към Корана, но в един безкрайно по-величествен мащаб. Когато Аллах, владетелят на абсолютно всичко, казва «ние», това е гласът на абсолютния суверенитет. Помислете само, когато той казва «ние създадохме небесата и земята», това не е просто разказ за някакво усилие. Не, това е декларация на воля. Воля толкова могъща, че цели светове възникват просто по нейна заповед. Точно тази множествена форма. Тя кара сърцето да трепне пред това божествено величие. Стигнахме по средата на днешното супер интересно видео. Моля, оставете по един лайк за подкрепа. Благодаря. И точно тук историята става още по-интересна, защото прецизността на Корана е просто
Изумителна. Вижте, Аллах не винаги използва тази форма. Всъщност, той съвсем съзнателно и целенасочено превключва между два напълно различни гласа. Това, което се разкрива пред нас, е един съвършен божествен баланс. Когато контекстът е свързан с, да кажем, творение, с ниспославане на откровение, с управлението на цялата Вселена, точно тогава се използва величественото «ние». Тонът е на абсолютна власт, такъв, който вдъхва благоговение. Обаче, в момента, в който темата се смени, езикът също се променя. И това, разбира се, не е случайност, това е израз на божествена мъдрост. Хайде да вземем този пример. Съживяването на мъртвите, записването на делата. Това са действия с абсолютно космически мащаб. Действия, които абсолютно никой, освен Аллах, не може да извърши. Така че използването на ние тук е напълно на място. То ни напомня за онази всеобхватна сила, която стои зад тези думи. И да, кара ни да се замислим за собствената си отчетност пред тази власт. А сега вижте само какъв контраст. Когато рабът пита за своя Господ, когато става дума за прошка, за милост, за онази лична, съкровенна връзка, тонът рязко се сменя. Аллах казва: аз съм близо. Забележете, не ние сме близо. Тук езикът изведнъж премахва всякаква дистанция. Става топъл, личен, интимен. Все едно всяка бариера между Създателя и Създанието е вдигната и вярващият е поканен на един съвсем личен разговор. И тук, съвсем естествено, може да изникне и друг въпрос. Добре де, ясно, не става дума за множество богове, но може би ние се отнася за Аллах и неговите ангели. Коранът е абсолютно категоричен и по този въпрос. Ангелите са създания на Аллах. Те са негови покорни раби. И това е ключово. Те не притежават собствена воля, с която да инициират каквото и да е действие. Те са изпълнителите на божествената заповед, не са нейни съавтори. Представете си ги като инструменти, а не като партньори в божествеността. Така че да, макар и да участват в изпълнението на волята му, източника на действието, той остава един-единствен – Аллах. Помислете, например, за дъжда. Аллах казва: ние изпращаме дъжда. Сега в този процес, разбира се, участват ангели, облаци, вятър, физични закони, цяла една система, създадена от него. Но нали никой не би казал, че облакът е партньор на Аллах? Разбира се, че не. Използването на ние тук просто обхваща целият този огромен акт на божествено управление, но никога не омаловажава факта, че източникът е само един. И така, стигаме до най-важната част. Добре, научихме всичко това, но как то ни променя? Защото в крайна сметка това не е просто някакво интелектуално упражнение. О, не! То има дълбоко, ама наистина дълбоко духовно въздействие върху начина, по който четем и най-вече усещаме Корана. В момента, в който разберем тази концепция, нещо вътре в нас просто се променя. Думата «ние» вече не е препъни камък. Тя се превръща в нещо тежко, значимо, изпълнено със смисъл. Сякаш един вуал се вдига и ние виждаме текста с напълно нови очи, усещаме го с ново сърце. Пъзълът най-накрая се подрежда и разкрива една картина, която е, спираща дъха. И знаете ли, тази промяна в перспективата, тя е всичко. Вместо да подхождаме към текста с някакво предизвикателство или объркване, ние започваме да го приемаме с отворено сърце, търсейки мъдрост. Това е преходът от съмнение към смирение, от разпитване към вслушване. Вече не търсим грешка в текста. Напротив, опитваме се да поправим себе си чрез него. И когато четем за величието на Аллах, изразено чрез това ние, нашето собствено его, то някак естествено се смалява. Но, внимавайте, това не е смаляване, което води до отчаяние. Съвсем не. Напротив, това е онова сладко осъзнаване, че сме под грижата на Всемогъщия. Усещането, че не сме незначителни, а сме защитени. Не сме безполезни, а сме зависими от източника на всяка сила. И тогава подчинението вече не се усеща като някакво бреме, а като най-естествената хармония с реда на Вселената. Така че, в крайна сметка, онзи първоначален въпрос, той просто се разтваря. Не е защото е бил пренебрегнат, а защото е получил своя отговор. Аллах използва ние не за да обърка, а за да събуди.
Не за да внуши множественост, а за да провъзгласи величие. Не за да предизвика спекулации, а за да култивира почит. И вярващият, който осъзнае това, той вече не се препъва в езика на Корана. Той стои смирен под него, воден от него и, да, променен от него. Ако ви харесва това видео, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала Ислам в България. Благодаря ви, че сме заедно.